Cool. Prasków ci. Ubeba na bok. Ubeba na listy. Ubeba na listy. Kupraś tylko ciało grdzie. Kotka taka jest. Mini kufar. Eto marmaris. Само планината трябва да ни качи някой горе, но то ще бъде голям тръска някой се качи. Трябва да е с Toyota Hilux. За да ни е мекичко. Я снимай така, върви напред, а ще настигне. Thank you.
фани къщата, която направихме и загубих парите на комар. Сега нямам пари да го строя. Да се пусна там банкови сметки за дарения. Да да направим, да идват тук на курорт. Това е. И да видим само колкото да сплатите тока и водата. Тя помага. Иначе мога ви черпа по един облак там. Да. Ми не знам. Не сме засетили. Ми не знам. Той някой на работа пали свещи така. Да, не е много чисто. Ще идем. Колко минути там? Не знам. 8. Той има, но там плажа става малък. Е... Не, там няма точно среща. Може. Тя е погледна. Ето, до будиля.